сметка този часовник и служи вярно. Ще бъде 9 часа, 15 минути и 10 секунди. Вижте, ако имате някакъв проблем, обърнете се към тези, които са ви оставили часовник. Аз знам с какво ги правите тия цилкове. Кажете колко пари искате. Не знам. Цанко, не можем да правим предаване само за часовници. Чухте, уважаеми зрители, каква истината и то не от кого и да е. Чухте от един герой, от един доблестен човек. Този въпроси. Искам твоите хора да намерят едни неща там, дето не има мястото. Не е толкова сме, колкото звучи. Извиняваш се на министъра и не забравя за парите, бе. Простичко е.